Имате възможност и за лично обяснение, и за изказване. Благодаря Ви, госпожо Председател, за предоставената възможност да направим реплика на господин Кирилов. Господин Кирилов, несъобразените срокове, според нас, не отменят принципа. За общия надзор на избирателните комисии върху изборния процес. Този текст, който в момента съществува в сега действащия изборен кодекс, е породен от практиката и неведнъж беше предложение на Централната избирателна комисия към различни варианти на Народното събрание. Практиката е следната, уважаеми колеги. Кметовете на общини образуват избирателните секции много по-рано преди да съществуват изборните комисии. Избирателите в този момент не следят тези заповеди на кметовете и те не са публични. Но в последствие, когато избирателните комисии вече се назначат и се обявят предварителните избирателни списъци, избирателите научават къде са им адресите на изборните секции. И след това започват едни жалби към съответните избирателни комисии и до Централната избирателна комисия, но вече сроковете са изтекли. От тази гледна точка, според нас, редът за обжалване пред избирателните комисии е правилния ред и това го показва практиката и жалбите се получават в избирателните комисии, но сроковете би било редно да бъдат съобразени, след като вече са създадени избирателните комисии. Благодаря Ви за вниманието. Втора реплика.